Днес като ви видях, дай да те още удара, че сърцето ми се сви. Усмихвам се. Престривам се, аз и знам кой ми отвъд. Дяволът е мой добър служител. Той е надзорник. Много кучла си нападнаха колевите. Господи Юрий, може като ви видях, се догаях с кривора и имам работа. Хора, които съм готов да дам и душата си. Ще се грижа за вас като за мои момчета.